Кате се за руле струга жимане там родуй човека мардан наряд у жандаря. Адна ли? Добър вечер и от мен. Аз много се радвам, че тук сте всички мои приятели, всички мои познати, всички, които искат отново заедно с нас да управляват община Ихтиман. Аз искам да ви кажа, че при мен никога не е имало дискриминация, никога не е имало разделяне на етническа основа на всички. Дискриминацията започна още с отварянето на стаичката в блока срещу болницата. Още от тогава вие знаете, че бяхте отделени от общината, а при мен всички имахте право и възможност да влизате по всяко време на деня и всеки. И всеки един от вас получаваше компетентен отговор по това, което той е искал, по това, което е питал или това, което е търсил. Знаете, че на мен ми викат циганския кмет, за това, защото аз съм ви обичал, аз съм работил абсолютно за всички, без да ви деля на националност или на народност. След като всички сме хора, след като всички сме жители на тая община, всички имаме право да живеем един нормален, един човешки живот. И вие знаете, че аз съм полагал неимоверни усилия във времето, в което живеехме, а знаете, че това бяха икономически, политически, финансови и всякакви кризи. Аз съм полагал максимални усилия вие да имате възможност да работите, вие да имате възможност да си изкарвате прехраната. През мое време аз съм назначавал по 1500 човека в временна заетост и всички сте работили и сте си изкарвали хляба. Ако вие гласувате в неделя за нас, аз ви обещавам, че ще има инвестиции, с които ще разкриваме работни места. Вие сте признати не само тук в Ихтиман, вие сте признати в цяла България, даже в Испания, като най-добрите майстори. Всички обекти, които се правят на територията на общината, ще ги правите вие, защото вие сте добри в тая насока. Няма да се докарват фирми от Враца, няма да се докарват фирми от Варна, няма да се докарват фирми от Кюстендил, които да вършат работата. А вие ще я вършите. И вие ще получавате парите, защото имате това право. Защото не може да работят само 75 човека по една временна заетост и целият квартал да стои заедно с всички малцинства. Вие знаете много добре, че там тока не е плащан. И това е Самоков, това е Пазарджик, това е Пловдив и така нататък. Но там кметовете са застанали за своите събратия. Поели са ангажимента, отговорността и грижата. И там ток не е плащан. Даже и лихвите не е. Господин Кънчев ще ви обясни след малко точно за какво става въпрос. Но аз ви казвам, че ако аз бъда избран за кмет, заедно с екипа, който ще направим тук,
ще ви опростим лихвите. Няма да има лихви, а тока лично аз ще намеря начин и възможност поетапно да го оправя и да го платя, за да не го плащате вие. Така, неделя с кога да отиваш игра? Има 4 общински съветници роми от Евророма! Преди 3 дни сключихме споразумение с генерал Бойко Борисов и Евророма и ГЕРБ ще управляваме заедно община! Така че ние първия успех вече го постигнахме. Видяхте тези една шепа предатели от квартала как не направиха абсолютно нищо. И аз за тях едно мощно Аз им казвам, сега им прощавам, но в неделя, ако пак се издънат обаче по пъти го спряха на много места и той каза така: моля ти се, Цецо, брат, поздрави твоите хора в Ихтиман и им кажи, че в неделя вечерта искам да бъдем заедно в Чиренския квартал в Ихтиман. Затова ви казвам, в неделя излезте всичките. Ние вече победихме. Ние вече няма какво да говорим, освен да постигнем една още по-голяма победа. Кой е нашия номер? Кой е нашия номер? Точно така. 5, панч! Това е нашия номер!